Добро утро с новините в 9. Засилени мерки за сигурност са предвидени за днешния протест в центъра на София. Мотото на организаторите е Великонародно въстание 2. Разположени са и няколко пропускателни пунктове. Милена Кирова включваме сега от Ларгото за това каква е ситуацията в момента в центъра на столицата. Добро утро! Ситуацията в центъра на столицата. Протестиращите започнаха да се събират рано тази сутрин след 7.30 на своето традиционно място, а именно триъгълника на властта. Като сградата на Народното събрание на Министерския съвет се охраняват от полиция, бяха подредени униформени с жилетки антиконфликт. На няколко места около сградата на Народното събрание са разположени и полицейски постове. Това, което стана след 8 часа обаче, е претърсване на градинката около Народния театър, където униформените проверяваха шахтите, както и кофите за буклук и храстите. На този етап те откриха бутилки с неясно съдържание, както и един нож. Не е ясно още дали има и други опасни предмети, като например бомбички. До тези засилени мерки за сигурност се стигна след като миналата сряда се стигна и до окървавяване на протеста тук в триъгълника на властта. Ето защо всички хора, които са се насочили днес към протеста до сградата на Народното събрание, биват щателно проверявани от униформените. На това станахме свидетели. Ние проверяват се чантите на дамите, раниците, дори бяха пребърквани джобовете на част от протестиращите. Част от протестиращите одобряват това, казват, че е добре да се проверяват хората, които идват на площада, за да не се стига до сблъсъци и насилие. Други обаче се почувстваха обидени. Какво казаха пред нашата камера? Вижте. Провериха ме и то направо ме унижиха, искам да ви кажа. Много се радвам, че точно мене ме питате. Извадиха ми нещата на улицата. Една жена беше, тя още като ме видя отдалеч си сложи ръкавиците. Някакъв нож да не изкочи от тука ме пита. Вади ми, портмонето ми разглежда много детайлно по някаква причина, да ми види всичко. И накрая видя кълъв за очила и каза, слагайте очилата, че ще има много газ. И ми се усмихва. Движението по булевард Цар Освободител е блокирано, като трафикът е пренасочен по булевард Дондуков. Призивите от страна и на протестиращите, и на полицията са протестът да протече мирно. Това за сега е така. Ние продължаваме да го следим. Милена Кирова, благодарим ти за антиправителствения протест и към момента, че ситуацията е спокойна. А сега към една от сградите, пред които протестират хората, Народното събрание, там е Вера Александрова, за това, което се знае в аванс за днешното заседание на депутатите. Здравей, Вера! Добро утро! До преди около половин час ние бяхме застанали пред един от входовете на Народното събрание, от които влизат депутатите. Този район беше и е все още отцепен. Има много полиция, струпани за също и коли на жандармерията. Но по-голямата част от депутатите предпочетоха да не влизат до този вход. Явно са влезли от вътрешния вход, от вход, който е с вътрешен двор и до който журналистите нямат достъп. Така че в аванс не можахме да запишем много от мненията на депутатите. Но това, което знаем със сигурност, е, че парламентарната група на БСП за България днес няма да влезе в пленарната зала, няма да се регистрира с опит да се провали кворума на днешното заседание на парламента. Вижте какво казаха някои от депутатите преди малко. Както виждате, полицията днес е доста по-добре подготвена. Има КПП-та, които се проверяват, които проверяват всъщност хората дали не носят опасни вещества, опасни предмети. И мисля, че това ще доведе до известна степен до, как да кажа, да откажем всъщност тия провокатори да присъстват на тези протести. Благодарим ти, Вера Александрова.
Сега и към другите новини от деня. 122 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас през последното денонощие според данните на единния информационен портал при направени 5145 PCR теста. От началото на пандемията броят на заразените достигна 17435. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID при малко над 4 през последните две денонощия. 753 пациенти са в болница, а 60 са в интензивни отделения. Още 177 са се излекували от болестта, а смъртните случаи са се увеличили с 10. Разпространението на коронавирусната ваксина по света ще бъде най-голямото транспортно предизвикателство, смятат от Международната асоциация за въздушен транспорт. Според тях, за доставката на дозите ще бъдат необходими 8000 самолета, сравними с машината Boeing 747. Въпреки че ваксина все още няма, вече се работи по план за разпространението и в глобален мащаб. Броят на жертвите на COVID по света надхвърли 900 000. Най-много са жертвите в Съединените щати, където са и най-много заразените. На второ място по брой инфектирани е Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани 90 000 нови случая. На трето място е Бразилия, а Нидерландия организира лекции на открито за студентите. Великобритания ще се фокусира върху тестването. Отвъд океана Доналд Тръмп отвърна на критиките, че е подценил коронавируса и е подвел американците за това колко опасен е той. Аз подкрепям тази страна. Аз се обичам. Не искам хората да се страхуват. Не искам да създавам паника, както вие казахте. И със сигурност няма да вкарам тази страна или светът в тази лудост. Искаме да покажем увереност. Искаме да покажем сила. Сила като нация. Това и направихме. И го направихме много добре. Нов пожар в бежанския лагер Мория на остров Лесбос. По информация на гръцки медии, пламъците са избухнали в северния край на съоръжението, останал сравнително незасегнат от огнената стихия, бушувала по-рано през деня. Пристигналите на място пожарникари успяват да овладеят ситуацията. Съобщава се за още евакуирани хора, включително семейства с малки деца. По-рано вчера пламъци унищожиха палатки и временни постройки, давали убежище на близо 13 000 души. На остров Лесбос е обявено извънредно положение. Временно имигрантите се настаняват по кораби и палатки, изградени в близките пристанища. А американският държавен секретар Майк Помпео допусна, че Русия би могла да е съпричастна към случилото се с блогъра Алексей Навални. В интервю за журналиста Бен Шапиро, публикувано на сайта на Държавния департамент, Помпео казва, че хората виждат нещата такива каквито са. И когато те виждат опит за отравяне на дисидент и допускат, че има значителна вероятност това да идва от руски високопоставени служители, аз мисля, че това не е добре за руския народ. Мисля, че не е добре за Русия, допълва държавният секретар. По думите му, Европа и Съединените щати са дали на Москва ясно да разбере, че очакват от нея виновните за предполагаемото отравяне на Навални да бъдат наказани. Според германски лекари, Алексей Навални е бил отровен с вещество от семейството на новичок. Преди дни той беше изведен от изкуствена кома, състоянието му се подобрява. Още е проверена информация, както винаги, може да намерите на нашия сайт bntnews.bg и разбира се на мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето, а след това Мария и Стефан ще се погрижат да сте наистина 100% будни. Хубав ден! Здравейте и с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Денят днес започва със слънце и температури предимно между 13 и 20 градуса. Към следобедните часове отново ще бъде топло от 27 до 32 градуса. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър от изток-северо-изток. Слънчево, септемврийско лято. По морето днес продължава. Температурите на въздуха там ще са около 26-27 градуса. Колкото е и температурата на морската вода, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Добри условия и за планински туризъм. Слънце, слаб до умерен североизточен вятър и температури след обед в курортите от 23 до 27 градуса. Предимно слънчево ще бъде днес в по-голямата част от Франция на Пиренеите и Апенините. Над западното Средиземноморие ще превали и прегърми, докато на изток, както и при нас на Балканите, ще е с повече слънце. Над британските острови в Бенелюкс, Германия и Полша облачността ще е разкъсана и ще почти без валежи.
у нас до края на тази и през първите дни от следващата седмица времето ще се задържи предимно слънчево, като и при температурите съществена промяна не се очаква, най-често ще са от 27 до 32 градуса. В петък и през почивните дни сутрин на отделни места в източните райони ще има ниска облачност. През новата седмица над Южна България има и малка вероятност за слаби превалявания. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!